Група български учени и техници създават в началото на 50-те години на миналия век експериментален център, в който след много усилия успяват да предадат по кабел първото телевизионно изображение. В България телевизията ще стартира официално едва няколко години по-късно. Но този първи успешен опит за трансмисия на образ ще остане в историята с още един факт – създаването на първата българска телевизионна камера. Този уникален предмет е в Националния политехнически музей в София. Всичко започва в катедрата по радиотехника в Машинно-електротехническия институт МЕИ в София. Идеята тръгва от ръководителя на катедрата, доцент Кирил Кирков, който, повлиян от информациите за телевизионни предавания в чужбина, предлага на ректора професор Саздо Иванов да започнат експерименти за създаването на телевизия у нас. Експерименталният телевизионен център прилича повече на работилница. Навсякъде е пълно с шасита от радиоапарати без кутии. В същото време липсват необходими части, лампи, измервателни и контролни уреди. Основният компонент за първата българска камера е една електронно-лъчева тръба, която инженер Александър Доков внася по сложен начин от Америка чрез свой приятел от Израел. Много години по-късно инженер Доков подарява прословутата тръба на музея. Техническата работа по изработването на камерата е поета от Минко Минков, чиято конструкция представлява желязно шаси. Вътре е монтиран кинескопа, направени са и месингови тръби, за да се вкарат обективите. Професор Саздо Иванов и инженер Ангелов изработват сложна оптична система за снимачната телевизионна камера. Останалото е свършено от инженер Александър Доков. След много усилена работа и опити, които не винаги са окуражаващи, екипът на така нареченият експериментален телевизионен център успява да осъществи желаното трасе. На 16 май 1953 година за първи път е осъществено стабилно телевизионно предаване. Това става по кабел от една зала до друга. А първият образ, който получава този невероятен исторически шанс, е портретът на Вълко Червенков, тогавашният комунистически лидер на България. Организираният през 1954 година първи български предавател дава възможност от МЕИ да се извършват първите опитни телевизионни излъчвания за столицата. На покрива на института срещу паметника на Васил Левски в София са поставени две предавателни антени. Едната 20 метрова за предаване на изображение, а другата 10 метрова за звука. За да се предават филми обаче е необходима специална киномашина. Техникът Минко Минков се заема с задачата, като преработва една стара, бракувана киномашина още от времето на немите филми. Построената телевизионна предавателна уредба излъчва кинофилми на разстояние от няколко километра в района на цяла София. Първият излъчен филм е Запорожци отвъд Дунава. Отначало образите се наблюдават с построен у нас телевизионен приемник. После първите телевизори идват от Съветския съюз. Един такъв модел от 1949 година, КВН-49, с миниатюрен екран, колкото две цигарени кутии, все още се пази в Политехническия музей. Растат връстниците на свободата. Заедно с тях расте и нашата социалистическа столица, красавица София. На 7 ноември 1954 година телевизионният екип на Политехниката пренася цялата си уредба и апаратура в старата сграда на Хотел България и осъществява първото живо външно телевизионно предаване. Камерата е разположена на балкона на сградата на улица Васил Левски номер 1 в столицата, за да предава манифестацията по случай Октомврийската революция. Всички разработки на експерименталния център и работата му през годините стават повод да бъде създадена самостоятелна организация за редовни телевизионни предавания, която е предшественик на днешната национална телевизия. Така, с новото начало през 1959 година идва и краят на центъра. Но част от уникалните му за времето разработки отиват в колекцията на открития 10 години по-късно Национален политехнически музей. Днес, благодарение на музея, първата българска камера е истински пример за силата на ентусиазма в науката.